Нападението, което се работи при предходния двубой. Цветелина с левия крак към далечната града и топка за Виктор Генев, който успява да реализира. Минутата е 13-та. А централният бранител и капитан на канарчетата успява да се разпише за втори пореден двубой, след като го направи в предходния кръг срещу. От малкото случаи, в които Бархими може да пробва нещо, а в случая подава към Елвис Ману, който има чиста ситуация. 2-0. Попаден случай, в който атака на канарчетата премина от ляво и точно там, където я искаше да получи без проблеми. След това успя да се справи с Луис Филипе. Едно докосване. Мертенс, нито едно от тези действия не се случи. Емануел Токо, технично изпълнение на Емануел Токо и брилянтна реакция от Красимир Костов. Чудесна намеса от капитана на врачани. Позициите си Брайан Перея и Венцислав Христов. Сега Брайан Перея на върха на нападението успя да докосне топката тук преди Хидеят Ханкич да го направи. Все пак Ману докосване, което остави топката в негово притежание. След това той намира Емануел Токо. Технично изпълнение от Емануел Токо покрай Красимир Костов. Вече и графично потвърждение за това по времена. Сега врачани изпратиха едно полувреме, в което не успяха да се разпишат. Дилан Мертенс отнема топката с подаване към Елвис Ману. Дилан Мертенс. Минутата е 52-а. Тук обаче още едно попадение ще бъде отменено, тъй като Красен Георгиев маркира нарушение на Дилан Мертенс. Да попречат на Херман. Баруан за Ману. Не успя Ману да докосне топката. Зад гърба му същото не успя да стори и Мохамед. Дилан Мертенс. Брахими. Изстрел на Мохамед Брахими. Брилянтна реакция с една ръка от страна на Красимир Костов. Брахими отнема Баруан и Елвис Мануса в засада. В такава не е Дилан Мертенс, който сега ще стигне до топката. Мертенс с подаване към Елвис Ману. Минутата е 58-ма. А тук вече третото попадение на канарчетата е факт. За втори път в двубоя пък се разписва и ситуация това, записвайки второто си попадение. Дали ще има и трето за Елвис Ману, предстои да разберем. Връща топката към Антуан Баруан. В крайна сметка не Баруан е човека, който бележи, а Луис Филипе праща топката във вратата на Красимир Костов, за да може. Е нападател на Ботев Пловдив, той вече е в наказателното поле. Ману завършва с левия крак. Минутата е 67-ма. Ботев Пловдив повежда с 5-0, а пък Елвис Ману реализира своя хеттрик. Отличен завършващ изстрел от страна на Елвис Ману. След като негово попадение малко по-рано във второто полувреме беше Враца, сега те са изцяло за Ботев Пловдив. Антуан Баруан завършва гол номер 6 в 83-та минута. Дело на Антуан Баруан, който с достатъчно елегантен изстрел успя да прати топката покрай Красимир Костов и да реализира своето попадение номер вниманието на медицинския щаб на канарчетата. Проблеми в десния глезен. Малко под 3 до края на редовните 90 събити на резултата. Едва ли ще видим кой знае колко голямо продължение. Тук жълтия картон е за Николай Минков като единствена причина за това, може би червен картон вече за Николай Минков, който е за реплика. 3 минути добавени към редовните 90 и реакция на Хидаят Ханкич още в първите секунди от добавеното време. Чава последния съдийски сигнал на Красен Георгиев, който узаконява победата на Ботев Пловдив над Ботев Враца с 6-0.